Къде заставам? Може ли да застъпаме на гостя? Ще подпитам недоверие и защо? Това, което с една сричка мога да ви отговоря е да. Въпросът защо е малко по-сериозен, но първо, дали ще подкрепим вота на недоверие? Да, ще го подкрепим с идеята, че продължаваме промяната на започналата промяна, която е необходима промяна за страната. Ние дадохме нашата оценка за това правителство, че е най-лошото от началото на демократичните промени в България за последните 32 години. От друга страна, мотивите, с които внасят ГЕРБ предложението за вот на недоверие, мислим, че са основателни. От тази гледна точка, самите ние ще се опитаме да дадем и своя принос, и своите аргументи, и своите мотиви в зала, когато се разглежда вота на недоверие. В тези кризисни времена ние трябва да бъдем загрижени за българските граждани, за пенсионерите, за стабилността, за сигурността в страната и за преодоляването на кризите в страната. От тази гледна точка, според нас, най-важната антикризисна мярка е това правителство да се отиде, което автоматически не означава, че няма да може да се направят нужните промени в държавното обществено осигуряване, в Националната здравноосигурителна каса или в бюджета. Смятате ли, че ГЕРБ и вашата подкрепа ще допринесе с още гласове в пленарната зала, за да се случи този вот, или ще е опропастена битка? Според нас, ако мога да цитирам, всички разумни, съвестни и отговорни пред българския народ и бъдещето на България народни представители би трябвало да подкрепят един такъв вот на недоверие. Благодаря ви. Такава тема още не стои на дневен ред.